Алекс, 5-годишно момче с светла кожа, гъста черна коса, облечено в цветни дрехи, и Виктория, 5-годишно момиче с светла кожа, дълга гъста черна коса, облечена в ярка рокля, и тяхната игрива котка Маша, бяла таби котка с раета. Историята се развива в магическа омагьосана гора с гигантски светещи дървета, приятелски животни и дъгови светлини. Сцените включват: Алекс, Виктория и Маша вървят щастливо през висока омагьосана гора, слънчеви лъчи проблясват през дърветата, около тях летят птици и пеперуди. Децата откриват светеща дъгова порта с магически символи върху нея. Те докосват символите заедно, а Маша скача върху един и портата се отваря със силна светлина. Те влизат в магически нов свят, гигантски светещи цветя, кристални реки, цветни пеперуди в небето и планини, които блестят със златна светлина. Алекс тича и се смее, Виктория се върти от радост, а Маша гони светещи пеперуди в магическия свят. В светеща пещера децата откриват малък пазител на гората с прозрачни крила, заключен в кристална клетка. Те му помагат да се освободи. Пазителят лети около тях щастлив, благодари им и светлинни пътеки се отварят, които ги водят обратно у дома. Последната сцена показва Алекс, Виктория и Маша като новите герои на омагьосаната гора, усмихнати и изпълнени с чудо.